Здравейте! В тази гореща августовска вечер аз радвам, че сте избрали да бъдете с онлайн училището на Дечко БГ. Аз съм доктор Татяна Матева, общо практикуващ лекар от град Русе и тази вечер ще дискутирам с вас по темата от какво най-често боледува децата през лятото. Дългоочакваното лято дойде, но заедно с развлеченията с него идва и опасността от летни вирусни инфекции, които за съжаление засягат предимно децата. Своеобразен мит е твърдението, че лятото е сезон с по-малко болести. Вярно е, че есента, зимата, пролета ни тежат повече със студеното време, масовите настинки и грипа. Но горещините носят зарази, които понякога може да имат доста сериозни последици. Дългоочакваната лятна почивка, за съжаление, лесно може да се превърне в катастрофа, ако вашето малко съкровище без никаква предварителна оговорка, най-грубо казано, се е срещнал с някои от безбройните летни вируси. Най-чести причинители за летните разположения, неразположения са ротавирусите, ентеро, адено, норовирус и още много други вируси. Те се разпространяват по въздушно-капков и контактен път. Това означава, че трябва да бъдете много прецизни в създаването на хигиени най-вече на детето, както и да избягвате контакт с болни. Вирусите лесно и бързо се разпространяват през лятото, най-често в курортните селища, тъй като там се събират много хора на едно място. Хигиената се влошава и се създават предпоставки за инфекции. И отново, за съжаление, в случая най-уязвими са децата, особено по-малките от тях, които за първи път се срещат с неприятните вируси. Аз ще се опитам тази вечер да ви разкажа накратко кои са най-честите заболявания, от които страдат децата през лятото и какво може да направите за тяхната профилактика. Да ви запозная с това как протичат тези заболявания, какви мерки да вземете, ако вашето дете се разболее. Надявам се да ви бъда от полза и вие да прекарате едно чудесно лято. Кой ще отрече, разбира се, че с нетърпение очакваме лятото и го очакваме за това, че е топло, че ни предстоят отпуски и че ще можем да разпуснем на море или на планина. Още в началото на сезона усещаме как леко ни полазва мързелът. Както твърдят специалистите, този летен мързел просто е заложен във всеки от нас. Това е здравословно за организма, защото той самият преценява, че има нужда от почивка, за да възстанови енергийния си баланс. От друга страна обаче, лятото крие и заплахи. Има много вируси, има физически и психически болести. При смяната на сезоните, децата често боледуват от възпалено гърло, настинки, стомашно-чревни инфекции. С добри предпазни мерки, обаче вие може да предотвратите често срещаните летни болести при маниците. Ако детето се чувства уморено през лятото, не се паникьосете, това може да се дължи на времето. Чувството на умора може да бъде и резултат от липсата на строга рутина при учениците. Има обаче някои наистина популярни заболявания, за чиято поява трябва да внимавате. На първо място, слънчеви удари пред топленето. Слънчев удар може да се получи при излагане на слънце без подходяща защита и хидратиране. Внезапното излагане на слънце може да доведе до топлинен удар, който се проявява с покачване на температурата понякога до много високи стойности. Често повишената телесна температура се проявява и под формата на мехури по различни части на тялото. В този случай трябва да се вземат правилни професионални мерки. Алергиите също не спят през лятото. В допълнение към хранителните поленовите алергии се добавят алергиите към слънчевата светлина и топлина. Децата и възрастните също могат да проявят симптомите на много други алергии през лятото. На тези три основни групи заболявания аз няма да се спирам подробно, тъй като това направиха мои колеги в предишни лекции от онлайн училището. Аз ще се спра по-скоро на вирусните заболявания през лятото. Те са няколко групи. Предавани по въздушно-капков път вирусни заболявания, предавани по вода болести, предавани чрез храна болести. Можем да определим, най-общо казано, две групи летни инфекции. Протичащи със и протичащи без стомашно разстройство. Вторият тип, който наричаме летен грип, т.е. типа без стомашно разстройство, най-често бива причинен от ентеровируси. Ентеровирусите могат да причиняват както заболявания със, така и без диаричен синдром. Ентеровирусите не означава само, че причиняват заболявания на стомашно-чревния тракт, а означава, самото име ентеровируси означава, че те се развиват в червата и там изграждат своята патология, така разпространяват инфекцията, но имат много здравна обивка, която за съжаление не може да бъде разрушена. Вирусното заболяване без диариен синдром, така наречения летен грип, протича с много висока температура, с общо неразположение, болки, постави и мускули. Това имитира една типична картина на един грип, но това не е грип. Това са така наречените самоограничаващи заболявания, които продължават от 7 до 10 дни. Те могат да бъдат причинени, разбира се, не само от ентеровируси, но и от ринорея, от всякакви други видове вируси. Когато протича острата фаза на заболяването, всички симптоми са ясно изразени.
Продължителността е 3, 4, понякога и 5 дни. Разбира се, при една добра имунна защита, това състояние може да премине и за 2-3 дни, но за съжаление това се наблюдава сравнително рядко. Тоест човек не бива да мисли, че ще му мине на втория ден, ако се почувства по-добре. Това не означава, че е оздравял. За съжаление, масовата практика, която е и много вредна, включва лечение с антибиотик след първите няколко дни, когато симптомите не са повлияни от друго. Детето вдига температура, задържа я през първите дни и паникьосните родители се самоназначават, за съжаление, антибиотик. Това, което мога да кажа в случая, да, високата температура е притеснителна, но тя е, но е нормално детето да има висока температура. Защото по този начин организмът се бори с вирусите. Вирусите нормално живеят при телесната температура на човека. И повишавайки своята телесна температура, организмът се мъчи сам да унищожи вирусите. Какво да направим в тези случаи на висока температура? На първо място, скъпи майки и татковци, скъпи баби, запазете спокойствие. Така или иначе трябва, така да се каже, технологично време, биохимични механизми, които трябва да работят, да се сработят, за да преодолеят болестта. Така че дайте малко време на детски организъм да се сбори с болестта, да изболедува болестта. Другото важно нещо, което е, че през цялото това време детето е редно да стои в къщи. Дори да му е скучно, не трябва да ходи по улиците, да се разхожда в парка, а по-скоро в къщи да не разпространява заразата. Важно следващо условие в подпомагане на организма да преодолее самата инфекция, това е храненето. Детето, разбира се, не бива да се насилва в яденето. Да му се дават само любими неща и то да кара на шоколади тези 48 или 72 часа. По-скоро детето трябва да получава една здравословна, лесно усвоима храна. Ако не иска да яде, то нека да бъде оставено на спокойствие. За 3 дена няма да му се случи нищо лошо, че не е яло, а така ще се даде шанс на организма да насочи всичките си сили към справянето с инфекцията. Ако не се спазват тези норми, именно ако прехранваме детето, ако го тъпчем само с храна, която то предпочита и то не е полезна храна, има опасност от повръщане, което допълнително ще създаде нови проблеми. Изключително важно в тази ситуация на повишена температура е да не допуснем организма да се обезводни. Ако с яденето трябва да сме внимателни, то с приемането на течности не трябва да има компромис. В случая това, което бих казала, е, че детето не трябва да бъде насилвано да яде, а трябва да бъде насилвано да пие. Т.е. трябва да бъде подканвано непрекъснато да приема течности. Защото това, което ще го изведе от равновесие, ще бъде именно обезводняването. Ще кажат родителите, да, но високата температура си е висока температура. Да, така е, но родителите не бива да се страхуват от високата температура. Тя е една добра защитна реакция на организма. Той сам се бори с инфекцията. Често пъти, дори сваляйки температурата, ние пречим на организма, отколкото да му помагаме. Правилната имунна реакция на организма е повишената температура. По-скоро проблемни са температури от порядъка на 37,3, 37,5, когато реално имаме една неадекватна имунна защита на организма. Повечето педиатри, съвременните тенденции съветват родителите, че до 38 градуса, ако детето е в добро общо състояние, не бива да се прави нищо. Тоест не бива да даваме температура понижаваща. Ако температурата мине тази граница, отново не бива да изпадаме в паника, край над 38, а напротив, трябва да разсъдим, ако детето е в едно добро състояние на организма, ако е жизнено, контактно, ако реагира нормално. Дори температурата до 39 да достигне, ако положението е търпимо, не е нужно да давате температура понижаващо, а по-скоро активно уводнявайте. Помогнете на тялото по физикален начин да се охлади, поразсъблечете детето, дайте повече течности. Все пак, ако на детето му е лошо, ако мрънка, хленчи, отпуснато е, тогава може да се даде лекарство за температура. Добър избор в такъв случай е панадол, който освен температура понижаващо има и обезболяващо действие, а на всичко горе се предлага и в много множество форми в аптечната мрежа, подходящ както за малки, така и за големи деца. Един съвет от моя страна. В такъв случай, ако се чудите дали да дадете лекарство или да не дадете лекарство, т.е. положението на кантар, по-добре не давайте. Изчакайте да видите какво ще бъде състоянието на детето. Това е съвсем разбираемо за много родители. Лекарите също са наясно с тази схема на лечение. Ние също съветваме до 38 градуса, не давайте температура понижаващо. След това, по преценка, според състоянието на детето. Запомнете, високата температура не е проблем. Да, много родители ще кажат, детето ми ще направи гърч.
За съжаление, децата, които правят фебрилни гърчове, правят фебрилни гърчове и при ниска температура. 37,4, 37,5. Там просто имаме една повишена склонност, една повишена гърчова активност, най-общо казано, на организма. Децата, които не получават гърчове при 37,5, те няма да направят гърчи при 40 градуса. Тази реакция, отново ще повторя, на висока температура е реакция на организма. Тя проява и на индивидуалност. А гърчовата активност е също една индивидуалност на организма. Тя не е вследствие на висока температура, а вследствие на патологичния процес и една патологична реакция на организма. Тоест, пак ще кажа, за съжаление, този, който ще направи фебрилен гръч, ще го направи както при висока, така и при ниска температура. Установено е, че близо една четвърт от децата имат склонност да правят фебрилни гръчове. Фибрилният гръч е преминаващо явление, не е застрашаващо явление. Това не пречи, нали, да бъде детето оставено при една температура до 38 градуса да се справя самичко. Като все пак се налага и решим да приложим терапия, тя трябва да бъде в съответните адекватни дози и количества. Не е нужно децата да бъдат тъпкани с безумни комбинации от препарати, а да се приема препарата в правилната доза. Не се ли даде нужното количество, което да постигне оптималните концентрации в кръвта, да се задействат механизмите в мозъка, смисъл няма. Така че наистина прочетете внимателно листовката, звънете на вашия общопрактикуващ лекар, поискайте съвет какво количество лекарство дадете на детето според неговото телесно тегло. Отново ще припомня, че водещо е общото състояние на детето, а не нивото на температурата. Ако наистина то е неспокойно, нервно, възбудено, плаче, тогава, по изключение, вечер може да се даде една доза, за да спи по-спокойно, тъй като сънят също е съществена част от лечението. Ще кажете какво да предприемат болните при летен грип. Единствено, основно симптоматични средства. Много важна е непрекъсната връзка с личния лекар. Тази връзка може да бъде и индиректна по телефона. Така че възползвайте се, най-общо казано, да получите адекватна медицинска помощ. Не се самолекувайте в тези ситуации. Сравнително чести в летните горещини са и хепатовирусите, причинители на така наречения битов хепатит – жълтеницата. Ако има подобни симптоми при вашето дете с потъмняване на урината, потъмняване, пожълтяване на склерите и на кожата, общо отпадналост, коремна болка, не отлагайте, обърнете се към общопрактикуващия лекар. Всички други останали вируси, които причиняват типичните стомашно-чревни разстройства с диариен синдром, така наречените гастроентерити, се срещат главно в детска възраст, преминават сравнително лесно за 2-3 дни. Много честа инфекция в възрастта до 5 годишна възраст при децата, това е ротавирусната инфекция. Така че, моят съвет е, ако родителите имат възможност, имат и желание, разбира се, нека да направят в ранната кармаческа възраст имунизация на детето си срещу ротавирус. Така че ротавирусите протичат както от много леки варианти до сравнително тежки варианти. Един диариен синдром не бива да бъде неглижиран. Заразяването на човека с всички тези вируси става най-често чрез фекалиите, за съжаление, чрез посредничество на мухите, които ги разнасят, чрез замърсени хранителни продукти и вода или по контактно битов път, замърсени повърхности и ръце. От храносмилателния тракт микроорганизмите попадат в червата и, за съжаление, отново ще повторя, категорично е констатирано, че най-податливи на ентеровирусните инфекции са децата. Това, което трябва профилактично да правим през лятото, да спазваме добра битова и лична хигиена. Особено да се внимава с храната, измиване на продукти и повърхности, дезинфекция на туалетни повърхности, измиване на ръцете. Както казах по-горе, втория тип летни инфекции протичат с диария и повръщане. При тях се прилагат същите мерки, които изредихме до тук, т.е. спазване на хигиенно-диетичен режим, контрол на температурата, само че при проява на диария детето трябва да бъде поставено на диета. Диетата е специфична за възрастта. Ако то е кърмаче, най-доброто лечение това е да продължи да бъде кърмено. Никакъв внос на външни храни, най-доброто лечение за кърмачето това е майчината кърма. Ако детето е на изкуствено хранене, ако е в кърмаческа възраст, но е на изкуствено хранене, има специални диетични храни, които вашият общопрактикуващ лекар или педиатъра, наблюдаващ детето, ще ви препоръча. Храната може да бъде приготвена като каша, като течност. Зависи от това какво предпочита вашето дете и какво ще сте сигурни вие, че ще може да му дадете
да приеме то. Това е правилният избор. Всичко останало не се води при кърмачна диетична храна. За по-големите деца, които естествено не обичат бебешки храни, препоръчително са само солети, бисквити, сухари. Най-най-обикновени бисквити и сухари. Съжаление, нали, масовия мит, че картофите са диетична храна, те не са такива. Когато даваме картофи на болно дете с диария, то просто ги изхвърля без организмът изобщо да ги е обработил. Това е някакъв мит, че картофите са диетична храна. За съжаление, при диаричен синдром, да, при други заболявания може, но не и при диаричен синдром. Ако детето не иска да яде, което често се случва при инфекции, протичащи с разстройство и повръщане, не го насилвайте. Отново ще повторя, най-важното е рехидратацията. Давайте това, което то обича да пие, лимонада, сок, минерална вода, но това не е чиста рехидратация. Съвременната рехидратация през устата се основава на един механизъм на свързан транспорт на натрия и глюкоза. Така че трябва да има едно спазно съотношение на натрия и глюкоза. Това, което мога да посъветвам е, че ако говорим за дете, например, с тегло 7-8 кг, то давайки му 10 мл на час на килограм тегло, трябва да са течностите, т.е. ни трябва да му осигурим поне 70-80 мл на час течности. Затова трябва да давате освен вода, лимонада, минерална вода, лимонада, хубаво е в тях да разтваряте стандартизирани прахчета има или да давате стандартизирани разтвори, които отговарят на определени изисквания като съотношение вътре на натрий и глюкоза. Това е смислената рехидратация на детето. Всичко друго е даване наистина на течности, но няма това заместване на натрий и глюкоза. Има в интернет, ще прочетете, разтвор на СЗО, който може да се приготвите и в домашни условия, но е доста сложен. Иначе има и готови фабрично приготвени пракчета, които да разтворите в течност. Наистина, ако не използвате готовите пракчета, трябва да положите малко повече усилия, за да прочетете точно какви вещества и какви съставки трябва да направите, за да направите един добър концентриран разтвор. За съжаление, недостатъка на някои от тези разтвори е, че вкуса им е доста неприятен. Опитайте да го направите под формата на игра, дори играта къде се казва как се пият гадости. Знам, че това е лесно да се каже, много трудно да се постигне на практика, но опитайте, бъдете настойчиви. При по-големите е лесно, те поне проявяват съдействие. Иначе крайният вариант това е рехидратация в болнични условия, венозна рехидратация. Вариант компромисен, който може да постигнете, ако детето приема все пак вода, отказва рехидратиращия разтвор, това е да редувате вода и разтвор, като се опитвате поне да наваксате с количеството. Така че имайте търпение, за да наваксате с течностите. Друго важно нещо през летните месеци е да не превръщаме курорта в детска градина. Тоест да ограничим все пак твърде големите контакти на нашето дете, особено ако до момента не е боледувало, за да първи път извън дома си попада в съвсем чужда среда и така нататък. Тъй като пак ще повторя, голяма част от причинителите на всички тези инфекции са вируси. 80 дори до 90%. Освен острите ентероколити, за съжаление, силна диария може да се получи от хранителни отравения. Според експерти от Европейския център за контрол и профилактика на заболяванията, в лятната горещина човек може да се отрови с много неща. Развалено месо, стари развалени яйца, престояла риба, яйчени кремове. За съжаление, дори и с диня, която е натъпкана с нитрати. Една такава диня би могла да причини силно повръщане с алергична реакция. Така че много внимавайте каква храна консумирате. Хранете се в сигурни места, в сигурни заведения, където има пълно оборотна храна. Не яща храна, която се сервира в заведението веднъж или два пъти месечно, наистина наблягайте на оборотна храна. Внимавайте също с яйчните кремове и сладкиши, те могат да докарат салмонела. Не консумирайте в жегите миналогодишни домашни консерви. За съжаление, това може да ви докара едно много неприятно, тежко потичащо заболяване като ботулизма. Това е едно, бих казала, най-силното и опасно отравяне, което дори може да доведе до смърт. Имате предвид, че първите прояви на ботулизма са влошаване на зрението, сухота в гърлото, забавяне на говора. Няма повръщане, няма разстройство. Категорично най-правилното поведение е веднага да бъде закаран болния до най-близката болница. Така че внимателно с миналогодишните, въобще са стари домашни консерви. Типична лятна инфекция е дизентерията. Инкубационният период от 1 до 7 дни.
Симптомите отново напомнят отравяне, болки в корема, диария, главоболие, отпуснатост. Характерно за дизентерията са изпражнения с кърва, менишки и слуз. Тук вече е наистина опасно да се лекувате от дома, защото може да ви струва токсичен шок и дори смърт. При бактериалните инфекции почти винаги се появява кръв в изпражненията. Категорично бих казал, че наличието на кръв винаги означава съществуване на бактериална инфекция. Най-чести причинители на тези инфекции са салмонела, шигела, кампилобактер и други. Така ли, че лечението е симптоматично рехидратация? Единствено, препоръчително антибиотично лечение прилагаме при шигелози. Когато имаме доказана шигела, най-вече това се случва в болнично заведение, да се провежда такова антибиотично лечение. Салмонелите не винаги се лекуват с антибиотици, обикновено добавяме антибиотик, ако има осложнена инфекция. За съжаление, неприятният момент при салмонелите, това е продължителното протрахирано протичане, 2, 3, че и повече седмици. Тук вече много добре трябва да се спазва диетичния режим, постепенното захранване, внимателния контрол на типа храна и така нататък. Така че, освен всичко друго, прилагането на антибиотично лечение при такива стомашно-чревни инфекции може допълнително да увреди наличната стомашно-чревна микробна флора и полезните, макар и малко полезни останали микроби в микроорганизми в нашите черва, да не могат да реагират и съответно да подпомогнат организма във възстановяването. Така че не бързайте с антибиотично лечение, ако не ви е назначено от лекар за чревна инфекция. И пак ще кажа, лечението на летните инфекции, основни елементи са рехидратацията и диетата. И втори принцип отново, не робувайте на бързото сваляне на високата температура. Както аз съветвам моите пациенти, свалете 1 градус. Не се мъчете всеки път да при всяко даване на температура понижаващо средство, да целите нормална температура. Дори сваляне с 1 градус е достатъчно да подпомогнем да се подобри общо състояние на детето и то в същото време да бъде даден шанс на организма му да се сбори с инфекцията. Ще попитате все пак кога е нужен антибиотик за лечение на инфекцията. Това преценява общопрактикуващия лекар, педиатъра, наблюдаващ детето или инфекциониста. Най-погрешните неща в България, за съжаление, това е самолечението с антибиотик. Така че при 2-3 повръщания или 2-3 диарични изхождания не бива да се дава веднага антибиотик. Важна е, отново ще повторя, рехидратацията. Така че по-скоро наблягайте активно на диетичния режим и рехидратацията, отколкото на антибиотика. Друга често срещана група заболявания през лятото са заболяванията на горни дихателни пътища. Ангини, ринити, фарингити. Обикновено си мислим, че ангината е характерна за студените месеци, но за съжаление тя се среща много често и през лятото. Ангината, това е възпаление на сливиците в резултат на инфекция, бактериална или вирусна. Заболяването изисква наистина сериозно отношение, тъй като освен, че протича достатъчно тежко, може да се окаже и причина за редица осложнения, свързани не само с гърлото. Ангината е характерна за малки деца 1-2 годишни и децата във възраст 5-7 години. Заболяването се предава по въздушно-капков път, което ще рече, че заразяването става от болен или от носител на инфекцията. Бактерия или вирус, в зависимост от вида на причинителя, може да попадне на повърхността на сливиците при разговор, при кашляне, при кихане, дори и чрез играчки. Простудата не е болест. Тя сама по себе си улеснява разболяването, улеснява развитието на инфекцията, но тя сама по себе си не разболява. Така че бих казал, че една от основните причини за лятната ангина, това е преходът от първичната температура на хранителните продукти към все по-охладени и студени. Именно този простуден момент улеснява възникването на инфекцията. Но не и да разболява сама по себе си. Установено е, между другото, че деца, които пият през цялата година студени напитки, е много по-малко вероятно да се разболеят от ангина през лятото. Но когато гърлото на детето не е закалено, още повече след една продължителна разходка в топъл ден, студената храна или сок могат буквално да провокират болестта, но самите те не са, разбира се, причина за заболяването. Резки температурни разлики също понижават защитните функции на сливиците и организма става по-лесно възприемчив към всякакви микроорганизми. Един така практически съвет. Може да не забраняваме на детето студения сок, но нека да го пие с тънка сламка. Лятното изкушение за малки и големи сладоледът също може да е полезен, тъй като действа закаляващо за гърлото, само когато се яде постепенно и в нужното време. Тоест,
Може да давате целогодишно сладолет на детето с цел закаляване. Моите малки пациенти са особено щастливи, когато доктор Матера каже, че могат да ядат сладолет през зимата. Това ще рече не наведнъж в големи количества, както и не веднага след топла храна или пък след плаж. Така че закалявайте децата си по един вкусен начин. Още една причина за лятната ангина се счита отслабения имунитет в резултат на промяна на климата. Идвайки, например, от почивка, независимо дали на море, планина, където се оказва в среда с нови климатични условия. В такива случаи може в началото да се предложи нещо подходящо за гърлото. Било дори билкова таблетка за смучене, топъл чай. Така може да не се стигне до ангина. Как протича самата ангина? Гърлото е силно зачервено, сливиците са подути, като често са възможни и гнойни налепи. Температурата бързо се покачва, лимфните възли са увеличени. Има болка при преглъщане, в резултат на което детето отказва да се храни. Цялото състояние на детето също не е добро. То е вяло, отпуснато, сънливо. При наличието на тези симптоми, консултация с общо практикуващ лекар или педиатър е задължителна, за да бъде поставена точната диагноза и съответно да се предприеме нужното лечение. Колкото по-рано се установи ангината, толкова по-добре, тъй като по този начин се избягват възможните осложнения. Средната продължителност на заболяването ангина е около 10-12 дни, така че ангината не е безобидно състояние, тя няма как да мине на крак. Едно са леките вирусни състояния, съвсем друго е сериозната изразена ангина. Детето трябва да се осигури спокойствие. Категорично, ако има други деца в дома, то болното дете трябва да бъде отделено, тъй като заболяването е заразно. Какво ще е лечението? Ще реши общо практикуващия лекар или педиатъра. Ако инфекцията е бактериална, се налага включването на антибиотик. Ако е вирусна, категорично не. Симптоматично лечение. Категорично то включва подходящ антипиретик и аналгетик, като за детската възраст добър вариант отново е по-надолу с двойното му действие. Лично аз препоръчвам при вирусни ангини, без налепи и други осложнения, майките да хранят детето с леко размекнат сладолет, тъй като така хем правят студено обезболяващ компрес на гърлото, хем дават и мека, не дразнаща калорична храна на детето, която храна детето приема с удоволствие. Ангината може да бъде, както казахме, катарална, гнойна, везикулозна. Това също променя вида на лечението. Ако все пак установена ангината, назначено е лечение, ако 3-4 дни след приема на назначените лекарства детето чувства доста по-добре, това не означава да спирате лечението. То трябва да продължи до край. Детето трябва да приема много течности, за да не се стигне до обезводняване на организма вследствие на високата температура. За съжаление, понякога се налага дори постъпване в болница. Ако се налага, наистина не отказвате. Ангината е едно сериозно заболяване. След пълното оздравяване на детето, хубаво е поне още седмица то да не посещава детско заведение. Дори да ограничи времето и контактите навън. Да се даде шанс на организма да се възстанови, тъй като имунитетът е отслабнал и има опасност лесно да прихване други заболявания. Една друга неприятна инфекция през лятото, не че е приятна през друго време на годината, ако се случи, но това е отита. Отитът се проявява не само възпалението на ушите, не само през зимата, а и през лятото. Най-често тогава ние лекарите коментираме за външен отит. Възпаление, провокирано от нечиста вода в басейни, водоеми, в море, което има и замърсяване на водите. Става дума за възпаление на външния слухов проход. На практика, най-грубо казано, това е едно кожно заболяване, съпроводено също с болка в ухото, но външния отит е инфекция, която минава много бавно заради комбинираната зараза, именно бактерии и гъбички, които са по-опорити. Солената морска вода убива бактериите, но посещаването на басейн, хората босва с облекалане, душове и туалет на целодневно стояне с мокър бански, лоша хигиена, през лято често водят до поява на гъбички също и по краката. Така че внимавайте къде ходят вашите деца, какво правят, с какви дрешки стоят. Друго заболяване, което се среща през лятото, много честичко при малки деца, веднъж появило се като инфекция, това е херпесната инфекция. Така че нанасяте слънцезащитна козметика не само върху тялото, но и по устните, тъй като UV лъчите в комбинация с плуване, къпане в морето могат да са причина за появата на херпес на устните. За да предотвратите появата му, подсилвайте имунната система с защитни балсами за устни, каквито могат да се използват и при децата, и пазете лицето си от пряка слънчева светлина. Друга група проблеми, които се срещат през лятото, това са проблеми с очите. Най-често срещани са алергичните конюнктивити през лятото. Конюнктивитът е възпаление на конюнктивата, прозрачната мембрана, която покрива видимата част на очната ябълка и вътрешната повърхност на клепачите.
Конюнктивитът е много често срещано състояние, ако се лекува адекватно и на време, то не представлява опасност за окото или за влошаване на зрението. Така че не неглижирайте конюнктивитът. Възпалението може да има много причини, най-често от които са инфекции, алергии и механичното дразнене. През лятото очите са подложени на много и различни фактори на въздействие. На първо място това са слънцето и полените, които летят във въздуха при цъфтежа на различни растения. Слънцето се смята за най-често основен провокатор на алергичните соларни конюнктивити. Алергичният конюнктивит се появява много по-често при деца с други алергични състояния, като например сенна хрема. Той често се появява само по определено време на годината, особено ако се причинява от алергени като полени през пролетта и лятото. За алергичния конюнктивит е типично, че засяга едновременно и двете очи. Към обичайните симптоми на алергичния конюнктивит се прибавя обилната водниста секреция и хрема. Както казах, най-разпространената форма на алергичен конюнктивит е острия сезонен алергичен конюнктивит. За съжаление, съществуват и целогодишни конюнктивити, независимо от сезонните прояви, към субстанции като животински косми, агар и домашен прах, които предизвикват през цялата година симптоми на конюнктивит. Лечението на алергичния конюнктивит е редно да се провежда от специалист-офталмолог. Други очни заболявания са бактериалните и вирусни конюнктивити. Те често са бактериалните конюнктивити, първо ще се спра на тях, се срещат с по-голяма честота през лятото, когато хората отиват в провинция на почивка на море и очите са подложени на много повече инфекции, имайки предвид намалената хигиена, влизането на прах в очите, замърсяването. По време на летните почивки децата непрекъснато си пипат очите, хвърлят си пясък и играят на мен. Това обяснява бума на бактериални конюнктивити през лятото. Най-голям е процентът наистина на пациентите в детска възраст. Най-често бактериалните конюнктивити се дължат на патологичното действие на стафилококи, пневмококи, стрептококи и други бактерии. Възпалителните процеси на конюнктивитите започват най-напред, което е характерно на едното око, и след това обхващат и другото око. Симптом на бактериалните конюнктивити са силно зачервяване на очите, чувство за чуждо тяло или за пясък в очите секрет. Поради силно изразената секреция, при ставане от сън, клепач се залепнали и събира голямо количество секрет. При такива случаи, първо на детето е редно да има да се отдели отделна кърпа за лице за ползване. Второ, задължително се обърнете към общопрактикуващия лекар и ако той прецени, ще ви насочи за консултация с офталмолог, в зависимост от тежестта на заболяването. Не отлагайте лечението, не провеждайте самолечение. Бактериалният конюнктивит може да доведе до може да хронифицира, което е едно много неприятно осложнение. През лятото много често наблюдава и очния травматизъм. Често игрите могат да завършат с нараняване на окото. Така че внимавайте, пораженията върху зрението зависят от вида на чуждото тяло, от това колко дълбоко е влязло в окото. Не правете експерименти да си вадите чуждо тяло самички от окото. Категорично потърсете специализирана помощ. Неправилно извадено чуждо тяло от окото, допълнително може да доведе дори до допълнително нараняване на окото, да се стигне дори до загуба на зрението. През лятото често се наблюдава една особена форма на конюнктивита, наречен басейн конюнктивит. Той е характерен за хора, които посещават обществени басейни, хора и деца, които не се почувстват добре, протича много остро, лечението му е трудно, продължително и може да има неприятни последици, тъй като обикновено там замърсяването вече, заразата в окото е от комбинирани микроорганизми, както бактерии, вируси и така нататък. За съжаление, един нелекуван конюнктивит, една нелекувана очна лигавица, която е засегната от алергичен конюнктивит, от бактериален, става много по-податлива за допълнителни вторични инфекции. В тези случаите, че тези вирусни бактериални очни конюнктивити не се лекуват, това може да доведе до една тежка, хронична, трудно лечима инфекция. За съжаление, тези конюнктивити са и заразни конюнктивити, така че отново ще кажа спазването на стриктна хигиена. За да се предпазим от проблеми с очите през лятото, също е важно носенето на тъмни слънцезащитни очила, спазване на стриктна хигиена. При съмнение за конюнктивит отново ще повторя. Не бива да се предприема самолечение, задължително да се посети или личния лекар, или специалист-офталмолог. Най-често лечението включва приложение на антибиотици и е продължително, за съжаление. Какво бих могла да ви посъветвам, за да направите, за да предотвратите именно тези летни болести при децата, които изредих до момента, които са крайно неприятни като протичане? Първо, избягвайте консумацията на нарязани плодове и храни от улицата, т.е. храни с неясен, с несигурен происход.
Избягвайте да готвите пикантна и пържена храна за децата си. Придържайте се към свежи плодове, зелени зеленчуци, фрешове. Насърчавайте децата си да пият много-много вода. Тя трябва да е добре пречистена. Носете много течности, когато пътувате или излизате за дълго време с децата. Друг важен елемент. Давайте на децата богата на фибри храна. Обръщайте внимание на хранителния им режим и правилното им хранене. Давайте, отново ще повторя, много-много течности. Лимонов сок, други естествени течности, плодови сокове, за да подпомогнете естествената хидратация. Обличайте децата в леки, свободни дрехи за предпочитани от естествени материали, така ще профилактирате едно претопляне. Организирайте физическите активности рано сутрин, при вечер, отново за да избегнете претоплянето. Постъпил въпрос от наша слушателка, бих искала да отговоря, която пита какво включва рационалното хранене и въобще рационалното поведение през лятото. Отново ще повторя плодове, зеленчуци, които през летния сезон са активно на пазара. И освен качествената храна, трябва имайте предвид, че много важни са добрия сън и добрата почивка. Ако те липсват, няма да успеем в защитата си към всички вредни агенти, които циркулират през летния сезон. За организма е важно да има колкото се може повече стресове. Храната, разбира се, трябва да е разнообразна, рационална, да присъстват естествените витамини, които са в изобилие през летния сезон. Не можем просто да лапнем таблетка с мултивитамини и да смятаме, че по този начин сме заредили една сложна система в организма си, която се нарича имунна. Най-обобщено накрая бих искала да кажа от какво да пазим децата си през лятото. На първо място – от слънчеви изгаряния. На второ място – от консумация на неясни, несигурни хранителни продукти, които са престояли. Тоест не бива да даваме продукти, в които има яйца, сметана, месо, престояли повече от 2 дни. Много внимателно с хранителните продукти, за да профилактираме хранителните инфекции. Трябва да пазим децата от водните басейни. Това, разбира се, не означава стоейки на морския бряг, детето само да гледа жално морето и да не сме да се натопи краката, но все пак трябва да има контрол на престоя във водата, контрол на местата, в които се къпем ние, нашите деца. В замърсените реки, в застоялата вода се задържат ентеровируси. Децата категорично не бива да играят и да се къпят там. Много често те просто поглъщат водата, която е замърсена и по този начин рискуват да бъдат заразени. Аз ви благодаря, че тази вечер бяхте с мен и с екипа на Дечко БГ. Надявам се, моите съвети, макар и с малко, да ви помогнат да изкарате едно страхотно и незабравимо лято, пълно с положителни емоции и преживявания. Очаквайте и следващите лекции от колегите от екипа на Дечко БГ.